Поемането на чужди отговорности и товари. Не случайно съм избрала точно тази тема, именно за тема на днешното ни видео, защото съм уверена, че ще ти помогна да разплетеш онези безобразни кълбета от недоразумения, в които много вероятно си се оплел. И така, прекрасно и слънчево същество, вярвам, че отново ще ти бъда полезна. Настанявай се удобно, защото наистина ще бъде много важна и полезна и интересна темата ни днес. И така, защо знам всичко това? Защото хората се събират по вибрации. Хората се намират вибриращи в една и съща честота. Онова, с което може би в което преминаваш ти, аз съм преминала през него и познавам целия този ход. В момента, в който човек започне малко по малко да опознава науката за вибрациите, законите, които управляват всичко около нас, потръгне му в живота, започне да му се случват нещата с малко повече лекота, започне да открива неговите си хора и неща с все повече лекота. Веднага следващото нещо, което идва след като усетиш резултатите върху себе си, това е потребността да помогнеш на най-любимите ти и близки хора. И това е най-нормалната и прекрасна потребност. Нуждата да помогнеш на другите около теб. Ти вече се усещаш много по-силен, много по-стабилен, много по-знаещ, можеш, ти умееш и си готов, бидейки по-знаещ и умеещ, да се нагърбиш буквално с отговорностите, трудностите, товарите и тежестите на тези много близки хора. И ето тук започва пътя на заплитането на голямото кълбо или на голямото недоразумение. Защото да помагаш е едно от най-прекрасните неща, които човек може да прави. Аз самата го правя ежедневно, правя го дори и в момента. Да бъдеш загрижен за някого е едно. Да му дадеш инструментите, с които си да си помогне, е също толкова прекрасно. Да му покажеш пътя е чудесно. Но да свършиш неговата работа, да поемеш неговата отговорност, това вече е съвсем друго нещо. Или казано със съвсем други думи. Можеш да отвориш клетката на човека. Можеш да му разкажеш за света, който съществува извън тази клетка. Можеш да му посочиш и да му покажеш как точно да лети, така че да продължи навън от клетката сам. Но не бива да го хващаш и да го измъкваш на сила. Ето това е една голяма грешка, която правят повечето от нас и с която правят така, че чисто вибрационно изместват фокуса, изместват тежеста, поемат я върху себе си и след това науката за вибрациите е нещо съвършено. Тя търси компенсации, така че да възстанови нарушения баланс. И много често човек, който е направил някаква грандиозна добрина, след това се чуди, бе, защо на мен не ми се случват само хубави неща, защо върху мен се изсипват такива неща, защо самия човек, на който исках да помогна, дори той не разбра какво направих за него и дори ми се разсърди, и влизат в една съвсем друга система от тоя, който иска да помага, в тоя, който се превръща в жертва на този, на който е помогнал. Много ти е познато, нали? Аз знам това, защото самата аз много дълги години циклих в това колело. Не просто отварях клетката за много хора, не просто им разказвах за света, който ще намерят извън клетката. Не просто дори съм правила това, опитвах се да се снишавам, да смалявам моя живот, онова, което на мен ми се случва, да не показвам истинското щастие и радост, които преливат в мен, само и само да не накърня чувствата на другия човек. Тоест, ти се смаляваш много често, за да паснеш на някакви неща, които са много по-тесни и много по-малки и въобще не отговарят на новата ти същност, а тя е да летиш. Нека обаче ти разкажа как се случват нещата в физическото тяло. Архитектурата на тялото и архитектурата в живота са абсолютно едно и също нещо.
Едно от най-често срещаните неща, защото аз съм човек, който знаеш, че много-много дълги години преподава йога, ежедневно срещам буквално хиляди хора по пътя си и медитация, разбира се, и на нашите семинари, това, което виждам. Когато погледнеш един човек, когато погледнеш тялото му, когато погледнеш излъчването му, когато видиш начина му на мислене, ти можеш веднага да разбереш какъв е неговия живот. И съответно, когато видиш живота, нещата, които му се случват, можеш веднага да разбереш какво се случва във вътрешен план. Но защо ти казвам това ли? Защото в физическото ни тяло проявлението се случва по абсолютно същият начин. Когато натовариш повече една част от тялото, другите части започват да компенсират нея. Или казано с други думи. Това се случва много често при момичетата. Обикновено момичетата, които носят големи чанти, тези чанти винаги са пълни с всевъзможни неща и са много тежки. И когато сложиш тая чанта на рамото си, едното рамо започва да носи по-голям товар от другото рамо, нали така? Едното рамо започва да се изкривява, защото това рамо мързелува. Едното рамо се изкривява превито от ежедневната тежест, която му даваш, а другото на него му е леко и то буквално лети. Това е чудесно, обаче балансът е нарушен. И тогава започва да се появяват болките в гърба, болките в кръста, болките в таза дори, болките във врата дори, защото там, където някоя част от тялото не си свърши работата, другите, започвайки да го компенсират, започват да боледуват. И сега искам много внимателно да проследиш този ред на мисли, защото много често това се забелязва там, където има, например, две сестри. Едната е по-силната, по-знаещата, по-оправната сестра. И това се случва точно по същият начин. Майката обикновено винаги възлага на едната сестра повече работа, повече товара, защото знае, че тя ще се справи, защото знае, че тя не мрънка, защото знае, че тя е по-оправна, по-можеща, а другата, която е по-крехка, деликатна, тя винаги не може да се ориентира, тя винаги е жертвата, тя всъщност не прави нищо. И какво се случва в този случай? И едната сестра се чувства зле, и другата сестра се чувства зле, защото цялата система на комуникация между тях е изкривена. Много често изкривяваш по точно същия начин взаимоотношенията ти с най-близките ти хора. Хвърляш се да им помагаш, което е прекрасно. Отвори клетката. Разкажи им за света и живота, който има извън клетката. И това е прекрасно. Аз го правя непрекъснато. И тук не ти казвам спри да помагаш на хората, а точно обратното. Потърси баланса, така че да бъдеш в истинска помощ. Защото както ще разбереш след малко, ти не помагаш нито на теб, нито на човека, на когото искаш да помогнеш. И така. Отваряш му клетката, разказваш му за света, даваш му инструментите, които са помогнали на теб, след което отиваш, хващаш го на ръце и го изваждаш от клетката, защото вярваш, че това е твоя отговорност. Понеже на теб животът ти е потръгнал, понеже на теб ти е добре, на теб ти става все по-меден живота, все по-лесно докосваш нещата и мечтите си сбъдваш и си кажеш, аз съм силен, аз мога дори да го взема от клетката и да го изнеса оттам в живота. Какво обаче се случва с другия човек? Когато правиш това, ти от една страна натоварваш безмерно повече себе си, защото не се съмнявай, че ти си имаш твоите товари и твоите тежести, които трябва да си носиш. Твоите си собствени неща, с които имаш да се справиш. Твоите вътрешни въжделения, пътя, по който поемаш, нещата, които е важно да прескачаш като препятствия. Да, ти ставаш все по-силен, но то е само защото действаш, само защото упражняваш нещата, за които си говорим. И това упражняване те е направило силен. Когато ти вземеш човека просто на ръце и го изнесеш, ти му отнемаш възможността
да се упражнява. И по този начин го поставяш и го заставяш да стои в слаба позиция. В същото време обаче, нека погледнем цялата тази ситуация от гледната точка на човека, на който ние помагаме и който до такава степен дундуркаме, каква хубава българска дума, нали, че поемаме отговорността на плещите си, собствените си. Какви сигнали изпращаме ние към този човек? Ние му казваме: виждам, че не се справиш с живота. Виждам, че не се справиш с нещата, които ти поднася живота. С трудностите не се справиш, от една страна. От друга страна, когато този човек, понеже той не е поискал някаква грандиозна помощ от нас, т.е. той е поискал помощ, той най-вероятно искал да ни се оплаче. Обикновено тези хора искат просто да ни се оплачат. Те не искат решение, нито искат да ги изваждаме от клетката. Обикновено те след това сами се връщат в клетката, защото всъщност там е тяхната зона на комфорт в момента. Обаче, тъй като ти си положил някакви кански усилия, за да спасиш този човек, да го измъкнеш, да му дадеш всички инструменти, преки пътища, до които ти си минавал много-много дълго време. Обаче този човек не разбира защо се хвърляш и се мяташ по този начин около него. Той не чувства, че трябва да ти върне енергия по някакъв начин. В твоите очи ти от спасителя се превръщаш в жертвата. Започваш да се чуеш какво се случва. Защо този човек се държи толкова странно? Защо той дори не забелязва и не отчита всичко това, което ти си направил за него? Та ти, нали, пренебрегна себе си, толкова много пъти пренебрегна своите нужди, за да угодиш на него, за да помагаш на него, за да поемаш неговите отговорности и да се бориш с неговите вятърни мелници вместо със своите. А този човек не само, че не вижда какво правиш за него, той дори не ти благодари. И тогава ти от помагащия, от спасителя, отиваш в една друга роля. Превръща се в жертвата. Жертвата започва да обвинява. И тук идва голямото оплитане на това кълбо, за което си говорихме в самото начало на нашата днешна среща. Тук идва голямото оплитане, защото ти започваш да го обвиняваш, започваш да го съдиш, защо той дори не разбира какво ти си направил за него, защо този човек е толкова неблагодарен, защо този човек не осъзнава и не се възползва от нещата, които ти му предоставяш. Започваш да косиш и да кориш себе си. И по този начин, за втори път, ти насочваш стрелата към своето собствено сърце. Тогава започва голямата драма и тогава се появява тази голяма дупка между двамата души. Независимо дали става въпрос за две сестри, за двама близки приятели, за партньори в живота, за родител-дете, взаимоотношение родител-дете. Няма значение какво е нивото на взаимоотношението. Тук се появява голямата бездна между вас. И тя идва не от това, че вие двамата не си желаете най-доброто, а от тоталното неразбиране на нуждите на единия и другия. Не можеш да извадиш човека от клетката, в която той сам се е поставил. Силата да се измъкне оттам и правото да се измъкне оттам има единствено и само този човек. Ти се грижи за твоята клетка, защото много често, за да отидеш да хванеш човека и да го измъкнеш от неговата клетка, много често ти отиваш в тази клетка и оставаш при него. И оставаш там и не мръдваш оттам. Отнема ти много дълги месеци или дори понякога години, защото аз съм наблюдавала много пъти този феномен. Много години, след които ти самия осъзнаваш, че ти самия имаш нужда от пробуждане и от това да се измъкнеш, да се хванеш и да се измъкнеш от клетката, в която сам се занесе, за да поемаш чужди отговорности и да се вкарваш в филми, които по никакъв начин не са твоите филми.
Уверена съм, че много силно те замислих. Уверена съм, че много силно ти штракнаха тези неща, за които си говорим. И отново, тъй като аз знам финните хора, добрите хора, чувствителните хора, хората, които знаят какво е да си в безпътица, които знаят какво е да нямаш рамо, на което да се опреш, това са хората, които винаги са готови да подадат ръка. Подавай ръка! Не ти казвам да не го правиш. Казвам ти само да намериш здравословния за теб и другия човек баланс. Здравословния за теб и другия човек баланс. Защото в нездравословното, когато влезеш, това нито за теб е добре, нито за другия човек. Помагай, показвай пътища. Давай инструментите, давай път към инструментите, които са ти помогнали на тебе. Вдъхвай кураж на човек, вдъхвай му вяра, вдъхновявай го да иска да излезе от тази клетка. Но не дей да поемаш неговата отговорност, защото всеки носи своята отговорност и отговорност за носенето на своята отговорност. И много често, когато ти си поел нечия чужда торба с отговорности и тежести, и си я надградил над твоята торба. Да, ти си силен, ставаш все по-силен, аз знам това. Когато се занимаваш с нещата, за които си говорим, когато медитираш, когато практикуваш йога, когато сме заедно на семинарите, аз знам, че всички тези неща те правят все по-силен, все по-осъзнат, все по-можещ. Аз знам, че ти можеш да поемеш дваш пъти повече торба, но това ще наруши баланса и ще направи така, че и за тебе да не е добре, и за другия да не е добре, защото ще наруши хармонията в целия организъм. Болката може би няма да се появи в едното или в другото рамо, може би ще се появи в гърба, врата, таза, но ще я има и тя от тази болка ще страда целият организъм. Ако разбираш метафората, аз знам, че разбираш метафората. Така че понякога в нуждата да сме спасители на тези хора, всъщност се крие една отрова, една стрела, която след това се връща обратно към нас. Има една българска поговорка: направи добро, изяш. Обаче аз не съм съгласна с нея. Ако човек знае как да помага, ако човек знае как да вдъхновява, ако човек знае как да дава инструменти, как да дава сила и кураж, ето това е най-добрата помощ, която можеш да направиш. Другото е отговорност на самия човек. Тук обаче хванах още нещо много интересно и и напипах пулса на нещо още много важно. Слушай ме изключително внимателно, защото това също ще ти даде едни много-много силни сигнали, които ще ти просветнат. Във всеки спасител се крие един крайно неуверен човек. Един човек, който има нужда да намери одобрение, да се хареса на другите хора. Ако ти влизаш в тази роля прекалено често, значи имаш нужда да поработиш малко повече с твоята увереност, самоуважение. С чувството ти да стоиш стабилно на своите собствени нозе. Защото ако постоянно си в този цикъл на спасителя, който ходи и спасява, обаче винаги е неразбран и винаги след това изведнъж рязко се превръща в жертвата, която никой не е разбрал, но като никой не е върнал енергия и те е неблагодарници около тебе, ако си в този филм непрекъснато, това означава, че е време да поработиш с отношението на самоуважение и самоувереност към себе си. Спасителя винаги, говоря за ония спасител, който натиска спасявания, за да го спаси. Тогава това означава, че си крайно неуверен в себе си. Има една фантастична медитация, има един изумителен онлайн курс, който съм създала, който се нарича Увереност и самоуважение. Ще сложа линкчетата. Значи е време да поработиш с тези практики. Значи е време тази медитация, има кратка и дълга версия, да си я вкараш в ежедневието. Това е
фантастична практика. Това е изключителен инструмент, с който можеш да си помогнеш, за да не влизаш толкова често в тази роля. Защото влизайки в нея, това означава, че ти търсиш одобрението от другия. Искаш да му се харесаш, искаш да му се подложиш. Търсиш харесването именно през тези неща. И не осъзнаваш, че хората могат да те харесват. Не когато само им си в услуга, а просто заради това, което си самия ти. И това е нещо изключително важно, което ако е така и ако сме го хванали в този наш разговор, ще бъде изключително, изключително благодарна и щастлива. Помисли за цялото това безметежно поемане на чужди товари и отговорности. Не защото ти няма да можеш да ги понесеш, но така или иначе от това ще пострада целият организъм, цялото взаимоотношение, независимо какво е нивото на това взаимоотношение. Дали е между колеги, дали е между работодател, дали е с дете или родител, дали е с близък човек, партньор в живота, дали е с брат, сестра. Има баланс във всичко, което се случва. И всеки получава и към него се връща онова, което е дал от себе си. Когато обаче даваш прекалено много, ти правиш така, че ощетяваш себе си и тогава отново балансът е нарушен. Така че, прекрасно и слънчево същество, помагай, подавай ръка, вдъхновявай, давай инструменти, давай идеи, давай подкрепа, сила на човека. Обаче, не взимай неговия товар и неговата тежест. Много често прескачаш тази граница, отиваш твърде далеч и така нараняваш себе си неколкократно. И този баланс, когато започнеш да се научаваш да го намираш и да го осъзнаваш, ще усетиш как истински ще помагаш, истински ще помагаш на другия човек, истински ще помагаш и на теб и ще се чувстваш прекрасно. Много често обаче самия ти изпадаш също в тази крайност да чакаш някой друг да поеме твоя товар, да реши твоята задача, да свърши твоята работа. Много често преминаваш и от другата страна и превръщаш сам себе си в жертва и позиционираш сам себе си в жертва, защото стоиш и чакаш някой тебе, че е длъжен и отговорен за теб и твой живот, да те хване в ръце и да те измъкне от клетката. Това обаче, съжалявам, че ще го кажа, но много хора не им харесва, много хора не могат да поемат и да понесат тази откровенност, но това няма как да сработи. Твоя отговорност е да се грижиш за твоите задачи, за твоите препятствия, за твоите трудности в живота. Отговорност на другия е да се грижиш за неговите, но ние всички си помагаме взаимно. Усети ли? Ето тук напипахме тънкия фин баланс в цялото това нещо. Отвори клетката, разкажи на човека, помогни му, дай му инструментите, които са помогнали на теб. Сложи му клипче, изпрати му готина статия, дай му някакъв линк за готин семинар или курс, който е помогнал на теб. Нека той да свърши останалото. И ти търси за теб инструментите, средствата, вдъхновението, вдъхновителите. Тези, които знаят малко повече от тебе, тези, от които имаш да вземеш и да научиш, но не забравяй, че ти си този, който трябва да свърши останалото. Така че, вярвам, че тази наша среща отново накара много важни неща да кликнат, много важни неща да просветнат в ума ти, да се наместят още няколко пъзелчета от голямата картина на живота. И с малки стъпки продължаваме напред, защото прекрасно и слънчево същество, живота е прекрасен, когато си помагаме, когато има взаимност, когато правим така, че да се вдъхновяваме, че да се подкрепяме, че да се повдигаме. Ето тогава живота става все по-меден, все по-възхитително, фантастично прекрасен. И аз ти пожелавам от сърце точно такъв да е днешния ден и следващите дни, които ти предстоят.
Много вярвам, че съм ти била полезна. Радвам се, че си тук на мой YouTube канал. Абонирай се за него, за да можеш винаги да получаваш известия за всяко ново ценно видео, което качвам. И продължавай напред с това осмислене за това докъде да помагаш и откъде нататък вече е взимане на чужд товар. И тогава ще усетиш как ще ти олекне на твоята гърбина. Ще ти олекне на твоя гръб, ще ти олекне на твоя живот. Ще усетиш как буквално ще излетиш като птица, която е изхвърлила едни ненужни тежести. Защото това е ненужна тежест, която не е нужна нито на теб, нито е нужна на другия човек, към който след това много често отправяме критика, че е неблагодарен. Вълшебен и чуден да е денят ти. До скоро! Чао, чао!